отиде там. Остави ли една карта, където може да си говорим с директора? Искам време на време да се чуем с теб. Нали, това са ми последните минутки за месеца. Те са само 10, два пъти да се обадим. Няма маменци, няма да се притесняваш. Не се обичаме всички. Не маменци, че не кажа. Когато съм ще се включи българските телефона. Не си сама картата, с моя телефон ли си картата? За този с двете карти. Да, маменци. Моля, нали? Сме живи, здрави, се обичаме, няма да... Кино бях без показал на Кристиан. Ходим да си използваме безплатния билет с Марич. Още съм в мола и по време на киното звъня, ама нали знаеш, че на киното се разпочва. Видимо съм се занимавала в аз събота неделя, ходих в понеделник, така си чувствах изморен. Нали, шефа си дойде и му викам 2 сега, ще си причинаме да дойдем. Днеска се посмяхме с Мари, че той тук сме в мола, разглеждаме си, на кино ходихме. Малко. Миличка, няма маменци, нали? Това е 2 часа и половина маменци, няма да страдаш толкова. Миличка. Това брат ти не е, мама. Страдаш толкова, ясно. Спи ли Адриелча? Добре, мама, аз като си пристигна, ще пусна скайпа. Вече от вчера имам скайпа, който работи.